са там има ескеле. Значи дай оттам. От тук. Или ти искаш да ги погледнеш малко? Коя? Ага. Абе, у нас май не е по-лесно да ти кажа. Той си стигнал до там, дай по еската и... Много гадно, и аз те тръгнах и... Е, тук ти убива скоростта. Да. Иначе... Добре, ето ако качиш, не е ли нагоре по-такос? Нагоре май по-добре. По-добре. А? Качал ли си го? Да. А.